Здравейте хора! Вие се намирате в Ванката каналът, моят канал. И ако се чуете, защо миналата събота не качих видео, просто бях на юбилей и много късно се сетих, че е събота и без това нямаше какво да кача. И сега това видео не е от сорта страшни истории за Roblox, а просто така реших да го направя, за да има нещо да мога да публикувам. Да не се чуете, че съм умряла. Аз видеята вече ги правя от таблета, защото ми е по-голям екрана и мога да взимам повече неща на таблета в Brookhaven. И така сега ще се включим от една моя приятелка. Те са ми това е моята братовчетка. Просто тя така се е писала. Вика, искам да съм някаква хакерка, направи ме. Написах 4 на 1 и скино не искала да си го пипа. Много ме интересува. Така, приключена е тази тема. Сега двете ще дойдат. Да ме чакат. Айде бе. Ако да чуете защо постоянно съм с нови профили. Да, това ми е нов профил. Защото се правя някакви фалшиви и вече ми се напълни Google. Къде сте бе? Искам да ви намеря. Ето я Ема. Къде е сестра ти бе? Сега сигурно ще ми се обадат. Хора ще ми се обадат. Чакайте, че... Защо ще ме бушка? Сега сигурно ще ми се обадат. Аз ги знам, като ме видят в Brookhaven, веднага ми се обаждат. Ето я Никол. Вчера играхме заедно и крадохме Абе, ти ли че ми стреляш, Базикам се, бе. Мръдни пъти, бе. Купис на околост. Па много ме интересува. Защо съм само 1 метър? Преди може и повече. Така. Чакайте, по-лесно ми е така. Да си смена усмивка. Да си смена скина като преди. И... Така, къде ми беше друг? Къде ми е скина? Некъде тук беше. Беше такъв не пират. Абе аз като го видя ще си го спомням. Ето. Сега като си сложа слънчевите очила, всъщност аз трябва да нося. Ето такива трябва да нося. Да, ето таки. Супер съм. Не. Прилича. По принцип аз нося очила, ама... Тук има само женски работи. Аз женски очила ли да си сложа? Това преди го нося. Това шаренето е много хубаво. Ма не е за сега. Ма какво трябваше да облича? Добре, сещам се. Какво трябваше да облика? Даже аз го пуснах. Не, това няма да е нещо, че е ония ден. Е това. Хубаво ли? Че аз нещо не го виждам. Абе, какъв бро, бе? Е това на Cartoon Network ще сложа. В принцип това е само за загубеняци, ама... Това е само за загубеняци, но просто така... Абе, чакайте, ще да смена, че хейтерите много... Че като... Къде ти си, бебе?
Не, че не ми виждате лицето. Леле, че те оттепама. Аре да крадеме па. Аре. Пак ли Абе, марш бе, аз трябва да си турам и... Тия, Така. За съжаление, пак трябва да се прообличам. Но просто ние с Никола крадеме всеки път. Тя вика, не, ще работя като ютубър. Викам, не, няма да работиш като ютубър. Вика, не, ще работя. Викам, не, няма да работиш за ютубър, защото ние като крадеме неща, ще имаме пари. И она чак тогава се сети. Усети се чак тогава. Това хубаво беше. Я тук нещо запаметвала ли съм? Не. Нищо не съм да паметвал. Какво трябваше да облика? Сега това момичешко ли? Момчешко, добре. Така. Махам го това. И си слагам черна забратка, ама не. Ето това черното си слагам. Така, сега ми трябва това. Абе не ме гушка, стига ме гушка. Само ме гушката. Бомба. Ми трябва. Пистолет ми трябва. Така, пистолета ми ще е ето такъв. Братовчет ми много не го харесва този пистолет, ама много ме интересува. Той не ми е роб, така че... Абе това има ли? Кое е? Това има ли? Не знам кое е това. Това е минаваш просто човек. Защо така ходи? Кой е това? Добре. Някаква си Аре да тръгваме, бе. Не е така. Това е хърт. Като си умрел така, че ще гушка. Като си умрел така. Ама, коя е тая? Яжикок, марш? Моля те, ама каква е тая, бе? Бе, пусни я, това не е Ема. Това не е Ема, моля ти се. Аре, тръгвай. Отиваме на Аре, тръгвай, отиваме да крадеме банката. Чекай. Абе. Аре, качвай се отзаде, бе. Отзаде, бе! Добре, у нас сама си знае къде да се качва. Добре, няма да правим катастрофи са. Слизай от тук. Слизай, бе! Слизай. Тя по мене просто така. Бе, изчекай малко, аз ще ти дам пари, ма. Аз турам бомбата, ма. Абе, какви сте умрели човеци, бе? Къде? Къде са парите, ма? Тук нема пари. Какви сте умрели хора, бе? Излизай от тука, бе. Добре, ти си вземала пари. Аре, излизай от тук. Има ли полиция? Не, добре, хайде. То постоянно и непрекъснато тук се чупи сейфа. Ами хора, мисля, че ще ми дойде лимитът. Но хора, хайде, ще ви оставям. Ще има и втора част, обещавам. Хайде, чао хора.